Живял един добър човек, казва се Добринчо. Как да се казва добрият човечец, освен Добринчо? Той е бил много добър и услужлив на всички хора в селото. Помагал на всички. Видели човек затруднение, веднага се притичвал и Добринчо помагал на човека. Обаче имал един проблем. Хората от селото много бързо забравяли добрините, които Добринчо извършвал. А това го е карал да не се чувства много добре от цялата ситуация и леко се е натъжавал. И един ден, както се разхождал Добринчо в гората, видял един човек в реката да се дави. То в гората имало и река там покрай гората и в реката гледа един човек да се дави. Какво да направи Добринчо? Веднага се притича на помощ, скача във водата, изважда човека, просто го на земята и го опъва. Човек се свестил и казал: добре бе, Добринчо, ти хубаво ме спаси, ама защо му опъна? Да помниш, че ви много бързо забравяте. Изводът какъв е? Бъдете добри като Добринчо, но не правете като него. Айде, сега ще ви покажа една прекрасна зимна приказка тук вкъщи. Се насладите на момента и да бъдете добри като Добринчо.